Господ ти го говориш на човек, не може да получиш, не може да бъде спасен. Бог е онзи Бог, който дойде и даде спасение на тази, който има право да дойде в името на Исус, за да бъдат изпъсени и благословени в Неговото име. Защото Той не обещава. Когато сте необходими, има притеснение, ела при Бога, за да те утеши, да те благослови, да те спаси. Той е Бог, който няма да те остави. Той е Бог, който няма да бъдеш лишен. Той винаги ще вкъпни и ще благослови те. И благодари. Бъдете благодарени. Църква Мануил.